Надявам се министъра на финансите да се откаже от идеята си за пипане на данъците в този момент в България. Намаляването на данък добавена стойност ще отнеме много ресурс за страната, няма да доведе до сваляне на цените и до увеличаване на потреблението, ще доведе до по-голяма печалба в някои производители. Наскоро направих сметка, че ако се намали с 1% ДДС, 4 яйца заедно ще поевтинят цена стотинка. И то при цената 30 стотинки, която вече се надвишава в момента. Явно е, че няма да можем повече да потребяваме, но това ще постави страната в още по-трудно състояние. И където фискалния резерв, включително в момента изхарчваните пари от здравната каса и от резерви, които бяха взели, апетитите към резервите на пенсионната система би трябвало да имат край. България има нужда от стабилни ресурси и от мерки, които са насочени към стимулиране на икономиката. Не игра с данъците, а стимулиране на тези, които произвеждат, получават доходи и могат да си плащат данъците.